Чао! И здравейте хора, аз съм Влади. Аз съм Коцака. А ние сме тримата щураци. Но без камера. Защото... Ще дойде по-късно. Да. Сега, ние тук сме на стадион, без камера. Но с най-верния ни фен, който не иска да се показва. Защото го е срам. Идеално. Така, в този канал ще има най-яките видеа. Ако сте се абонирали за други канали, абонирайте се, защото нашия канал е най-якия. И така, днеска в този канал ще има всякакъв контент. В смисъл, каквото се сетите, гейминг, фудо, Майнкрафт, Коце. Коце е най-лорд прът на Майнкрафт. Който иска едно в едно, пишете долу в коментарите. Какво? Не! Да, Коце, не се срамувай. Коце, никой не може да го вязи камера. Гаранция ще има епизоди на Майнкрафт даже. Ще има доста неща и видеа. Първото ни видео е влогче, защото така да е по-разнообразно. Влогче. Сега сме на стадиона Пирин, Благоевград. Ето. Днеска в момента е 1 часа и нещо там. Я покажа колко е часа. Ето хора, 1:16. И на телефона се виждаше малко зле. Но нищо. 1:16 в момента. Сега сме в Благоевград, пак го казвам. В момента има благотворителен концерт. Така хора, днеска ще играят Пирин срещу ЦСКА. От 2 часа почва матча. Искам само да ви питам. Да пишете в коментарите, мама ти. Хора, искам да пишете в коментарите, не се чува добре, защото тук нищо се чуе. Давай! Всъщност сега коментатора каза, че ще почне матча след 10 минути. Брат, некой ще спреди тази музика! Да. Само че чака да се напълни стадиона. И след малко идва Камен. И ще станем тримата щураци. Да. Ще станем тримата щураци и мърлавия ни фен. Коцето ще пука това. Коце, падаха ти в стъците, бе! Деба! Най-накрая започна! Добре, това се покадева. Тук що е? Това е нашият малък фен. Хора, почва! Водещи днес. Събрали сме се под едно слънце, за да покажем колко е важно да сме част от нещо по-голямо. Слънцето грее много по-ярко, когато всеки от нас даде светлина. Затова ви благодарим, че ни уважихте и сте тук днес с нас. Драги гости, днес сме се събрали тук, за да играем едно малко наше фенче. Виж какво е сладко. Има силата да обединява, а понякога и да променя съдби. Защото истинската радост не е от победата, а от това, което... Време е да посрещнем първите ни изпълнители. Коцето играе Brawl Stars, хора. Те са тук, за да ни предадат духът и енергията на български. Пригответе се да усетите това е неговата нашия магия, приятел Ивчо. като само... Така нашия... Абе Ивчо, махни се, бе. Нашия приятел Ивчо не оставя Коцето на мира и сега и мене. Фенчето ни цъка Brawl Stars, в смисъл фена номер 1 цъка Brawl Stars с Коце. Ивчо. Не! Коце блокни, бе. Хора, почва! Много е яка музиката. За Коцето. На Коце много му харесва музиката. Не те. Ето това са ансамбъл Пирин. Ето го най-добрия играч. Фотографа най-много ме кефи за сега. Седнало е Джоредо, сило до Джоре. Хора, Ивчо отново закача Коце. Коце не може да си играе Brawl Stars. Ето вижте. Малко да видите. Абе нищо не се вижда. Гледа. Това е тега, бе. Това там амбърката, Коце. Вижте, хора. Престиж 2 на Сириус. Фенчето ни е тега, бе. Хора, вижте, кръста е там. Абе, ще се увеличи ли, бе? Вижте. Кръста. Къде? Ивчо. Хора, вижте, ето. Идат. Ето ги! Не знам също с кои са. Ивчо, това не са футболистите, но добре. Тия сме аз и Давид Шах. Хора, намерих дрона, вижте. Днешка, брат, тия са обратни с полички хора. Ами... Ако кажа едно друго нещо, няма да е уместно за видеото. Кажа ти за ксела. Дори млъкни, бе!
Майко. Абе, като за народно, брат. Много зле. Да, така е. Коца ти, какво ще кажеш по темата? Не мога нищо. Коца, кажи нещо по темата. Долу си мамата. Коца! Народен ключек. Да, каза народен ключек. Айде, барабанистите, ключек. Не обръщайте внимание на псовните на куцето. Без коментар просто. Казах му, че не може да псуша, че ще ти падат канала. А това ли е първото видео, но... Да, добре. Брат, къде е камен, бе? Не играем коце. Да играем. Не. Ще сложа Ивчо, искаш да го видиш? Виж, е така, близо можеш да го гледаш. Камерата. Там е далече. Да, ма виж сега. Хоп. Виж. Той си е пред нас, кажи му нещо. Ей, Хирчо май! Не те чува. Добре, Ивчо, не трябваше това го казваш. Не, Ивчо! Ивчо, махни се от телефон. Добре. Гавръство! Ивчо, той не те чува. Това да го знаеш само. Бау! Дъжче са! Бау! Дилф и павеца! Бау! В началото на стадиона Хора! правете дарение. Казаха, че ще има томбола и може да спечелиме награди. И ще получите номер на нашата будка. Колкото повече, да голям е шансът вашият номер да бъде изтеглен. Важно е да отбележим, че всички средства събрани от дарения и от билети за този футболен матч отиват в подкрепа на фундацията Слънчеви деца 2024. Ти си бил прав, бе. А сега вече е време да започнем с нашата програма. Един от хората, които повярваха в нас, бяха екипа на община Благоевград. Бихме искали да им благодарим за безрезервната подкрепа в организацията. Имаме удоволствието днес с нас да бъде господин Кимчев, заместник-кмет на Благоевград. Дошли на днешния От благотворителен заместник-кмета. матч. Дами и господа, Днес е заместник-кмет. Какво ще 21 кажете? март и да, събрали сме се за футбол, но и не само. Вече утре финала на... Събрали сме се да покажем, че когато спорта срещне каузата, резултатът винаги е един – победа. Победа за човечността, за съпричастността, победа за доброто. Днес на терена ще видим футболисти, бивши футболисти, приятели на двата отбора на Пирин и ЦСК. Два клуба заредени с много история, вдъхновение и емоции, но нека не забравяме, че най-важният отбор днес тук сме ние. Всеки един от нас, наистина огромно благодаря на прекрасните, ще кажа деца, не трябва да казвам деца, на прекрасните студенти, младежи от Клуб Олимпикс към Американски университет в Благоевград, България. Не чакай, Балко, аз не съм дете. Да им благодаря за ентусиазма, за вдъхновението, за огромната работа, огромния труд, който положиха, за да може това събитие да се случи. Благодаря на нашите прекрасни приятели от нашия ансамбъл Пирин. Благодаря на общинско предприятие, общинско имущество, което предостави стадиона и цялата материална база. Хора, ето ги. ЦСКА и Пирин. Много съм щастлива да бъда Пирин тук ще с ги вас. бият. Няма да ви бавя за това. Искам много силно да изпеем заедно. Ръцете горе! You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself up and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's seriously getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. Айде малките вие сте, айде ръцете горе. You get down, get up, oh, you get down, get up. И сега, къде сме ние? Тук в Благоевград, сами намира, лака, лака. Сами намира, забере, за слънчеви деца. Ръцете горе, горе, in your God. This is a motto, you're in the shine, going in line. Женската версия на Димов!
69! Горе, ръцете горе, ръцете горе, да ни дигат всички. Чак в Гърция. Ръцете горе, за слънчевидеца. И разбрах, че всъщност цялата истина на света за това какво ми е нужно на мен. И когато той ми написа: Дина, поздравления за новата ти песен. Много ми хареса. Разбрах, че нещо се е пречупило в този слънчев човек. Това е доверие. Еба си кочията. Хора! Ивчо, Лизе, моторигите и даже ще наревне. Куце получи шебар. Да, папаче пето. Своята песен. Пето папаче. Ивчо ми плесна шапне. Не помня. Ивчо ще наревне, защото не му дадох орек. Ивче, удо коце. Остани си го. Добре, писал картичката. Дайте прогноза за мен. Хора, Тимура влиза в терена. Мазда! Мазда! Това е! Телефон! Видяхте ли това, хора? Ще се преби. Вот! Ивчо! Ивчо щупи това! Шия, мадо, шия! Първото ме! Така вари Зашев не така прави така, удар и зада ножите така, гол, зада Зашев, така и... Благодаря ви. Върти си. Продължаваме. Хора, Криско е там! Хора, ние сме в полето единствените. Хора, ние сме единствените в игрището, виж какво е огромно. Ние сме... Коцето е тук. Камен е там горе. И идват футбол... Да, Ивчо го си карка. Виж, идват футболистите на ЦСКА и Пирин. Ние сме единствените в терена. Само си направя гласника. Окей, не ни дадоха и ние. Искам да ги видя. Искам да ги видя, хора. Коцка жениш. Какво кажа? Не знам. Чакай, няколко секунди. Искам много да ги видя. Мадушия. Хора, вижте. Преди да започнат мача. Хора, вижте колко са близо. Тихо, Бечо. Да. Почва химна. Нека единодушно. Хора, май ще можем да си направим снимка. Тъпото е, че това са ЦСКА. Аз съм за Левски, само Левски, най-добрите. Коци, идвай, бе! Хора сега загреят. Това е третия... Ти не можеш да ме спреш! Вземам цяла нощ! Ти не можеш да ме спреш! Знам. Виж, трябваше да вкараме гол на един професионален вратар миналата седмица. И аз вкарах и спечелих покана. И иначе този матч за да дойш тук струваше 6 евро. Брат, бягай, бе, папа. Пафа Боровец. Това е папа Джапето. Брат, нормален ли си, бе? Не. Ето го и... Пишете в коментарите дали сте за Левски и ЦСКА. Или да имате ли сите? Махни се го пък! О, вкарах, бе! Брат, бягай, бе! Имаше гол, хора. Гол! Имаше гол. Така, хора, продължаваме 1-0 за Пирин.
Джапе млъкни. Знаете ли, че Зашката е гаджески родител? Пили повечето резултата! Така. Пили вкараха гол за 1-0. Буквално центрираха от корнер. И от корнера някакъв рандом, не го знам името. Буквално с едно. Още не беше топнала топката. И той е така бамболе. И напред сега. И от целия ъгълчето. И вратаря не можа да спаси. И така едно... Ситуация! Дева. Бъркаме се на страна. Пускаме след следващия гол. Хора, сега слушайте, ето вижте. Ето ги. Разбрахме, че матч е бил нагласен. Вратаря на Ще бъде 2 на 2. Вратаря на Пили ни каза, че матчът трябва да завърши 2 на 2. Да, и да бият дуспите. Демек, вече знаем резултата и че матчът е нагласен. Вижте хора, буквално е така като тия бе тук. Вратаря е там, е тук, с номер 21. Е тук буквално пред нас. Вижте, дали? Не е изчистия. И вратаря преди малко ни каза, че когато ЦСКА нападаха, трябваше да е гол, само че те са пропуснали и не стана. Защото нали е нагласени и затова. Не му обръщате внимание. И значи ще гледаме и дуспи. Сега как ще ме усега? Сега това няма да вкара. Да, ето, то си. Да. Сега скоро ще има гол за ЦСКА. Брате, ще се направим на предикшн. Хора, свърши мача вече. Оказа се, че не е нагласен. Който имаш нещо да казваш? Завърши 3-1 за Пирин. Което е Добра игра много беше. добре, да. Много добре. И за толкова стари хора, добре беше. Коце, нещо да кажеш? Не. Окей. Къде е кам? Чакай, не знам. Хора биха. Пирин биха 3-1. Матчът явно не беше нагласен. Коце нещо не успя да хване головете. Въпреки, че камерата му беше по... Добре хора, са си хубаво тръгваме. Аз бях Влади. Котето. Аз бях котето. Аз бях Камен. И от нас, чао, до следващия път.